Неделята на нова продължава с плавен преход към важната политическа среща от седмицата в Съединените щати. Той е професор по химия в университета Джорджтаун в Вашингтон. Син на прочутия лечител и експерт по здравословно хранене Христо Мармерски и служител в Държавния департамент на Съединените щати от близо 30 години. Въпреки многообразните му таланти, името на Йонко Мармерски нашумя след срещата между Доналд Тръмп и Бойко Борисов, на която ученият превеждаше на американския президент. Малцина обаче знаят, че Мармерски е бил преводач и на още един обитател на Белия дом – Бил Клинтън. Симон Белев разговаря с нашия сънародник за голямата политика, искания импичмент на президента Тръмп и за България в очите на американците. Какво е усещането да бъдеш между тези двама мъже? Не случайно всички забелязаха и всички питат за тази химия, която се получи между двамата. За мен беше страхотна чест. Просто това е енергия, в която аз, дето се казва, и с пари да искам да си я купа, не мога. Какво значи да има двама политици добра химия? По какво се познава? Невероятна енергия. Това, по принцип, нали, обикновено за химия се говори в романтични взаимоотношения, но това важи също така за когато хората се чувстват комфортно един до друг, когато се получи така нареченото съвпадение на енергия. Това за мен е много добра индикация, че ще се случат неща за България. Защото когато има силни лидери, особено нарцисисти, те държат на думата си и неща се случват. И Доналд Тръмп каза, че ще вземе предвид режима с визите за САЩ. Така че това е просто прекрасна новина и много голяма възможност. Има ли основание да смятаме, че влизайки в Белия дом, български политик не седи на равни начала, примерно с президента на Франция, да речем, или канцлера на Германия. Грешката на телевизия Fox привнесе още малко горчивина към срещата между Борисов и Тръмп. Никакъв признак на неуважение не е това към нас и към България. Кога за последен път белгийски премьер-министър или президент, или каквато и да е титлата му, е посетил Белия дом, много добре знаят всички кое е България. Казвате, американците знаят много добре къде е България, така ли е наистина? Разбира се, че тук знаете. Ако отидете в Средния Запад или в Северна Дакота, най-вероятно от 100 души, 5 души да знаят къде е България, но въпрос на интерес и въпрос на среда, в която живеят хората, и в България пък има тезата, те са тъпи. Не, те не са тъпи. Хората, всеки е стриктно профилиран и живее в рамките на стереотип или на лайфстайл, в който работи и съответно това дефинира техните интереси и общата им култура. Да приключим темата с Тръмп и България. Обеща американския президент, че ще помисли доста сериозно за една предстояща визита. Възможно ли е това да се случи в рамките на този мандат? Мисля, че ще е много по-трудно, още повече вече и в този контекст на тези допълнителни и усилия, които полагат демократите, за да го саботират с тези псевдо процеси за импичмент. Защо го наричате псевдо? Защото в нормалния съдебен процес трябва първо да има установено престъпление или нарушение или някакъв вид извършена дейност, която е нередна. В този случай такава няма. Тъй като импичмента е процес, в който вие премахвате президент. Вие на практика обръщате резултатите от избори. Тоест, това е един вид вътрешен преврат, който е легализиран. Имаме двама президенти, признати за виновни от Камарата на представителите, след това оправдани от Сената, съответно Ендрю Джонсън, 19 век, и Бил Клинтън, наш съвременник, през 98 година. Очаквате ли Тръмп да бъде оправдан по подобие на двамата си предшественици? Инвайна президента Клинтън съм превеждал и то точно по време на импичмента неговият път. Абсолютно ще бъде оправдан. Демократите не виждат път към победа в президентските избори 2020 защото няма нито един кандидат, който може да застане срещу Доналд Тръмп. Той ще бъде прегазен. Ето ще го кажа в ефир и после ми се убедете на 9 декември 2020 година. Доналд Тръмп реално е президент още един мандат. We will make America great again. Тук ще си позволя това нещо да направя. Какво се крие зад слогана, използван от Тръмп, и всъщност има ли основание той да притесни останалата част от света? Няма нищо такова. Това да има уредени
твърди и ясни взаимоотношения между държавите. Това въобще не означава, че Америка ще се изолира.